Денят на живо започва. Здравейте! В седмицата преди Коледа депутатите може би ще гласуват ветото на президента върху текстове от изборния кодекс. Ще говорим по спорните теми с преподавателя от Софийския университет Ваня Нушева. Но преди това казвам добре дошли на министъра на електронното управление Георги Тодоров. Здравейте, министър Тодоров! Здравейте! Благодаря, че отново съм тук. Вашето предаване. Аз искам по-често да идвате, но сега ви доведе тук поредната хакерска атака. Българското национално радио беше много сериозно засегнато през миналата седмица. Кажете, зачестяват ли хакерските атаки и какво се случи с БНР? Наблюдаваме хакерските атаки. Водим статистика за такива инциденти, които поразяват държавната администрация. Мога да кажа, че не се наблюдава през 2022 година особено повишаване на интензитета на атаките спрямо миналата година. Има леко увеличение, но то пък се дължи на все по-наситеното навлизане на дигитализацията в ежедневието ни. Съответно и атаките са малко повече спрямо миналата година. Колко са за последния месец или за годината, ако имате статистика? Мога да направя един разрез по отношение на това, че са намалели през тази година хакерските атаки с висок приоритет. За сметка на увеличение на тези със среден приоритет. Извода, който мога да си направя за себе си, а и когато съм го обсъждал с моите експерти, е този, че лека по лека се повишава културата у бизнеса и у гражданите по отношение защита на своите системи и на персоналните си устройства от потенциални кибератаки. Затова, да, но... да. Затова тези с висок приоритет намаляват за сметка на тези с среден приоритет. А що се касае за Българско национално радио, атаката спрямо тях беше доста сериозна. Но с усилията на експертите на Министерството нашето и с помощта на колегите от Държавна агенция национална сигурност, мисля, че успяхме да се справим, за което ръководството на БНР изрази своята благодарност нам. Министър Тодоров, БНР е обект от националната сигурност. Кой атакува БНР, знаете ли? В момента, вероятно, знаете, че се води следствие. И докато прокуратурата не излезе със свой акт, аз не бих се ангажирал да коментирам каквото и да е било, за да не внушавам или да не насаждам някакви мнения. А вие наясно ли сте откъде дойде атаката, без да казвате? Не сме наясно, то за това има и разследване в момента. По-рано, октомври месец, имаше атака срещу държавни институции, по която има разследване също на прокуратурата. Тогава казаха, че от Магнитогорск проруска хакерска група е атакувала. Атаките... Дали намирате едни и същи групи? Атаките в средата на месец октомври бяха шумни. Шумни в смисъл такъв, че попаднаха в полезрението на медиите. Но по отношение на тяхната сила не бих казал, че представляваха особена трудност за нашите защитни системи. Справихме се с атаките и ако проследите в онзи период, от таргетирани сайтове на министерства, на други държавни органи, атакуващите се пренесаха към банки, търговски структури, медии, което показва леко изменение на характера на атаките. Ако в началото те са били по-скоро с цел финансова изгода, вече намираме, че те търсят повече политическа известност, така ако мога да кажа. А Магнитогорск, тази дума не е излезнала от Министерството на електронното управление. Не знам кой и употреби за първи път, но със сигурност докато прокуратурата не си... Мисля, че от прокуратурата излезе. Вероятно, може и да е така. Не бих се ангажирал с категорично мнение, но със сигурност Министерството на електронното управление не е споменало думата Магнитогорск. Атаките, мога да ви кажа, че бяха от различни държави, но прокуратурата съм сигурен, че ще си свърши обективно работата и ще знаеме всички
един ден кой откъде е атакувал българските сайтове. Сега, 16 ноември имаше атака по сайта на агенция Разузнаване. Ако не бъркам, предния ден Порт Бургас беше атакуван с хакерски атаки. Това са все ключови точки. Може ли да се каже, че е достатъчно защитена вече тази система на националната сигурност? Всичко, що е в облака на държавната администрация, смятам, че добре го пази. Показателно е, че освен съвсем кратковремени преустановяване на достъп до сайтове или достъп до услуги, други по-големи поражения не се наблюдаваха. Така че държавата върши своята работа. Нашите експерти на Министерството и на Изпълнителната агенция ведно с специалните структури, като ДАНС, като ГДБОП, вършим добре своята си работа. И в навечерто на коледните празници искам да благодаря на всички експерти, които 24/7 се грижат по отношение на киберсигурността ни. Непрекъснато следят за сигурността на институциите и на парите ни, може да се каже, и на здравните ни досиета. Да ви върна обаче пак към БНР. Ако не се беше намесила вашата агенция, какви можеха да бъдат щетите там? Можеше ли целият архив на БНР да бъде унищожен? Можеше да стане бяло петно. Да няма нищо. Толкова е била мощна тази атака? Беше сериозно, да. Сега спасен ли е архива на БНР? Смятам, че правим всичко възможно да възстановиме щетите. Ще да го няма направим. Щети. Не трябва ли тези архиви да се дигитализират, министър Тодоров? Така е. Заедно с министъра на културата, с който днес валидирахме марка посетена на страхотния български художник Иван Вукадинов, чиято картина е изложена в Ватикана. С министър Минеков имаме проект по отношение пълна дигитализация на архивите на БНР и Националната филмотека. Ведно с това ще разширим обхвата на този проект и ще се опитаме да дигитализираме всички музейни експонати по музеите в страната, така че те да станат притегателна сила и за тези, които са зад граница, в интерес към музейното дело. То косвено това ще доведе и до добавена стойност върху пътувания, престои. Не само да разгледаме музея, да разгледаме и природа, да отседнем в някой хотел, да посетим някой ресторант. Добре, понеже времето лети, да кажем сега няколко думи за новите услуги, които сте подготвили. Електронно удостоверение за студенти и ученици. Обяснете какво означава, от кога влиза в сила? Ние го демонстрирахме в Университета за национално и световно стопанство. В реална среда студент, който иска да заяви, да получи свое уверение студентско, не е необходимо да ходи на гише, не е необходимо да чака. Просто го прави през телефона си или през друго крайно устройство. Трябва ли му електронен подпис? Разбира се. Разбира се, електронен подпис. Ето, това е проблема. Колко струва този електронен подпис? Колко студенти имат електронен подпис? Ако си направим сметка, един студент, вместо да похарчи 3 часа по висение на опашки, да чака 3 дни, за да получи, или една седмица, за да получи своето уверение и още нови 3 часа, за да го получи чисто физически, това колко струва? Дали струва по-ефтино от един електронен подпис? Колко струва електронния? Спомням си, че по едно време беше 80 лева. След това цената започна да пада, но не знам в момента какви са цени. В зависимост от това дали е на физическо или на юридическо лице, в зависимост от това... Един студент, ако иска да си купи електронен. Ако иска да го купи за един месец, за една година или за 3 години, цените са различни. Така че цената е много малка спрямо това, което ще загуби студента в своето време. За една година колко е електронния подпис за физическо лице? Зависи от доставчика на електронния подпис. Знаете, че са различни. От колко до колко варират? И може би 30 лева струва един електронен подпис. За цяла година може да се възползва от услугите на НАП, на НОИ, навсякъде. Службата по вписвания, там предлагате нови услуги.
Разбира се, с интеграцията на системата на агенция по вписвания, дадахме възможност да се плаща не само през едно място, като най-важното е, че за всяка една транзакция не се дължат никакви такси, никакви комисионни. Те са абсолютно безплатни, както за всеки един заявител. Към този момент вече имаме повече от 80 заявки за осъществяване на транзакции през агенция по вписванията за услуги, предоставени по имотния и търговския регистър. Там поразбирам човек да си купи електронен подпис, но един ученик трябва да има и други услуги, от които да се възползва, за да даде дори 30 лева, за да се възползва от тази услуга електронно. Ще има ли други такива услуги? Ще има. До края на тази седмица ще въведем още 4 нови услуги, които касаят както учениците от средните училища, така и студентите. Те касаят отпускане на стипендии, 2 услуги по отношение на студентите и 2 услуги по отношение на учениците. За учениците това... Заявлението за стипендия може да го подадеш, да, с електронен подпис. За социална стипендия или пък за такава, която е за постигнати отлични резултати. Добре, в областта на здравеопазването направихте една система за връзка между спешната помощ и болниците. Как работи тази система? Като всяко нещо ново, провокиращо излизането от зоната на комфорт, не тръгна лесно, но със сигурност тази система е адресирана върху това да спасява човешки животи. Ако може една система да ти покаже най-близкия път до най-близката болница, която разполага с специализирани отделения за този вид контузия или травма, която е получил пациента, това ще доведе до спасяване на човешки животи. Спасяват ли се човешки животи? Разбира се. Златния час, както знаете, е първия. Кой град работи най-добре тази система? Или вие само за София я въведохте? Напротив, това може да работи в цялата страна. Тази система е адресирана за цялата страна. Къде се справят най-добре? Сега, разбира се, в малките общини една болницата, ясно, няма къде да... Трябва да попитам министъра на здравеопазването. Вероятно той води и статистика за това как работи. Но до края на януари следващата година ще бъде въведено мобилно приложение по отношение на бели рецепти. Така, белите рецепти, това са онези рецепти, които се отложиха, електронните рецепти. Точно така, за да може едно GP, посещавайки малко населено място, на место да издаде рецептата, тя да бъде експортирана към съответните аптеки, така че пациента да няма нужда да носи в себе си съответната издадена рецепта, само директно в най-близката аптека да заяви това, което му е предписал лекаря, да му бъде изпълнено. Да, но ако е едно отдалечено селище и там няма интернет, лекаря как ще издаде тази рецепта? Там няма, когато няма случаите, където няма покритие, няма да може да се осъществява тази услуга. Но смятам, че България е достатъчно наситена с интернет покритие. Може ли да се каже, че края на януари изчезва книжната рецепта? Не, вероятно ще се работи по двете системи, но със сигурност това ще е голямо облегчение, както от гледна точка на GP-тата, така и от гледна точка на пациентите. Тоест, може би, това разбира се не е във вашия ресор, може би ще се запази и книжната рецепта, но масово ще се въведе така наречената бяла електронна рецепта. Ще бъде създадена тази възможност, надявам се GP-тата да се радват на тази нова система. И накрая много малко време ни остана министър Тодоров, но понеже следващата ни тема е изборния кодекс, а депутатите трябва да гласуват ветото тази седмица. Ако отхвърлят това вето и се запази досегашното положение, че не се отчита резултата от машините, може ли да се каже, че се премахва електронното гласуване? Аз като част от изпълнителната власт ще изпълня това, както и моят екип, това, което депутатите приемат, обнародват и след влизане в сила на измененията в изборния кодекс, ще ги изпълняваме стриктно, обективно, както го демонстрирахме на последните избори, публично и прозрачно, без по никакъв начин да
нарушаваме сигурността на който и да е етап от изборния процес. Вероятно няма да се наемете да коментирате и отказа от експериментално дистанционно гласуване. Толкова ли са големи рисковете, за да бъде премахнато? Ще спазваме закона такъв, какъвто го приемат народните представители. Добре, много ви благодаря, господин министър, и весели благодаря. Празници. Ще ви очаквам следващата година. Кой ми уютни на вас празници желая. Много благодаря. Останете с нас, след малко ще видите. Специфики при гласуването с хартия и машини. В студиото изборният експерт Ваня Нушева.